Добре дошли в един модерен офис, разположен в сърцето на София, в търговски център с динамична среда, където интериорният дизайн среща функционалността. Пространството е изцяло изпълнено с висококачествени подови настилки от марките. Таркат мокетни плочи, Deso Stripe, Deso Roots, както и Osele Modati, внимателно подбрани и съчетани за различните зони в офиса. Още с влизането ви посреща елегантна рецепция, облечена с Deso Roots, текстилен модулен килим с естествена текстура и дискретен характер. В зоната за сътрудничество виждаме Deso Stripe с изчистен ритъм и динамика, създаваща енергично усещане, идеално за мозъчна атака и срещи. Работните места са оформени с Tarkat Model Art модулна настилка, подредена в прецизни геометрични форми, съчетаваща комфорт и акустичен контрол. Креативна зона със свободно разположени бюра е отделена визуално с фигурално оформление от Osele винилова настилка, включваща кръгове, диагонали и зони с контрастни текстури, подчертаващи различни функционални сектори. Всеки участък е прецизно подбран, за да отговаря на нуждите на служителите с спокойствие, концентрация, движение или неформална комуникация. Целият офис излъчва баланс между визуален интерес и практичност. Настилките не само създават различни нива и посоки, но също така гарантират издръжливост, лесна поддръжка и модулност за бърза адаптация при промени в организацията на пространството.